Драги старозагорци, 8 марта. Празник! Честито на старозагорки! Но аз тук съм застанал пред барлогата на моя съсед Георги Илиев Илиев, вещото лице в Старозагорския съд, известен с прякора на страните гащи. Виждали сте доста така репортажи в моя сайт за него. Не за друго, а защото искам да поздравя с 8 март всички хомосексуалисти в Старозагорската полиция. Много е гащи, мъже, бати пути. Честит празник! Не се смейте. Не смятайте, че няма нищо общо между Георги Илиев Илиев на сраните гащи и педерасите в Старозагорската полиция. Много общо има. Дори имам документи, че Георги Илиев Илиев, известен още и като бати пути, е доносник на полицията. Нещатен сътрудник, сиреч доносник, нека си го кажем направо. Доносник тупи хората. Това е бати Пути, не знам дали това му е полицейския псевдоним или просто така известен. Живее ето тук бати Пути. И започвам с него поздравите си към всички педераси от Старозагорската полиция. Разбира се, защо е педерас бати Пути? Ами бати Пути кани много често едно цигане тук. Едно цигане, което с извинение ма ги ебе двамата с ламямо. Защото той не се е оженил, той се е уламил. На жена му пряко редонка ламята, така ли цигането да ги ебе, ама не, винаги плащат. И цигането обикаля тук сиротно, нещастно, защото хубаво е бало бати Пути и бало донка ламята. Те всъщност деца нямат, той брака им сигурно е фиктивен, но ебе ги хубаво цигането, пък после те не му плащат. Ами почвам поздрава си от тях, пък ще продължим. Има един хомосексуален полицай, който срещу 5 лева научих името му Хелен, най-после го научих точно за празника. Пък ще стигнем накрая и до Иван Чолаков, известен с прякора Пасивната. Това всъщност е шефа на полицията в Стара Загора. Иван Чолаков Пасивната. Но всичко по реда на нещата. Почваме от бати Пути, Георги Илиев Илиев, доносника. Аре бе, търсят те, бе! Излез си, виж, човека, търсят те, не са прави на луда. Не са прави на луда, какво избяга? А? И какво сега не ти дава пари? Какво сега не ти дава пари?
Не ти дава парите, или? Защото там тирирам, дали от любовта, дали от пейтъка. Защо се скрихме двама от дъжда? Защото там тирирам, Драги старозагорци, това е втория полицай. Този път действаш, както виждате, не доносник, не е сътрудник на полицията, сиреч доносник като Георги Илиев Илиев. Това е полицай Борислав Вълев Иванов, когото също искам да поздравя за 8 март. На времето бях обявил награда от 5 лева за името му. И ето преди няколко дена ми се обади един потърпеш от неговите хомосексуални наклонности. Сега, много е банална историята. Един наркоман, хванат с няколко грама трева, за да се размине с ареста и съда, който евентуално би го вкарал в затвора, впоследствие се съгласил, забележете, полицай Борислав Вълев Иванов да му духа. Не наркомана на полицая, а полицая, т.е. полицай Борислав Вълев Иванов, да духа на наркомана в патрулката. Не знам колегата на тоя, кой е правил в този момент, обаче Борислав Вълев Иванов духал на един наркоман. Момчето си заслужи и 5 лева, разбира се, от мен, след като ми разказа цялата си история. Естествено, спестявам подробности, за да няма проблеми. Спестявам и като видео само как му подавам така 5 лева, а гласът му е премодулиран. Също съвсем нарочно, за да не може да бъде разпознат от така наречените служители на реда. Тоест, от колегите на хомосексуалиста Борислав Вълев Иванов. Как се казва полицая, хомополицая? Борислав Вълев Иванов. Откъде го познаваш или не можеш да ми кажеш? Не е за казване. защото там тирирам, дали от любовта, дали от пейтъка. Защо се скрихме двама от дъжда? Защото там тирирам. Драги старозагорци, очаквайте скоро нови така разкрития за полицай Борислав Вълев Иванов. Има още много пикантни неща за него, някои от които аз знам и мисля да ви разкажа, стига да не ме преберат неговите колеги или той самия, разбира се. Защото, казвам да ме преберат, защото, как да ви кажа, рибата се вмирисва от главата. Шеф на полицията, на областната дирекция на полицията в Стара Загора е Иван Чолаков. Той отдавна е известен с прякора Пасивната. Не се смейте. Прякора на Иван Чолаков е Пасивната. Той човек обича да ходи в станционната градина да търси травестити. Сега, това е много трудно доказуемо, тъй като много малко хора ще се съгласят да свидетелстват срещу Иван Чолаков, но факт е, че дори в едни кадри на BTV, той е бил изрязан. Едни кадри за проститутки в станционната градина. Както и да е, Иван Чолаков с прякор Пасивната го поздравявам с следващия телефонен разговор. Ало, чуваш ли ме? В телефона ли си? Гледай сега, спри да те обяснявам, че съм боклук съм, голям боклук съм, голям педра станах. Обаче без тебе не мога. Ще спирам да пия, ще спирам да ти образувам шимари на лицето. Ти ще бъдеш винаги моето голямото любов. Винаги когато съм целувал някой друг, като си сетя как съм целувал най-голямото ми любов и съм спирал да я целувам с тази моята педранска уста. Направо спирам. Ако ти не си с мене, ще си обрязвам още един път. Она е работа. Ще става още по-малко кожа. Ще стана 2 пъти обрязан, 3 пъти заради тебе. Накрая ще ми падне главичката.
Като не искаш с мене, ще хора с половин пишка. Това е. Не мога ли с теб да бъда, половин пишка да имам. Ето, казвам на Господ, ако има горе да чува. Не мога ли да не се ли върнеш при мене, половин пишка да имам. Много те обичам.